Здравейте, дами! Отново с дългоочаквана от вас гимнастика. Интимна гимнастика, гимнастика за тазовото дъно с кегел упражнения. Само че този път ще наблегна на упражнения, които в същото време укрепват и вашия гръб, така че да нямате болки в лумбалната област. Много често поради дисбаланс на мускулатурата, дори и във връзка с дисбаланс мускулатурата на тазовото дъно, възникват болки, например в лумбалната част на гърба ви. Една моя последователка ме помоли да покажа някакви упражнения, които знам, че ще са полезни и за повечето работещи дами, защото когато ние сме обездвижени, когато заемаме неправилни пози, примерно на стола пред компютъра, по време на работа, тогава обикновено възниква дисбаланс в мускулатурата. Наистина всички мускули в тялото са свързани и съответно възникват много неприятни болки. Ако човек не се занимава с тялото си, съответно те стават хронични. Искам да ви кажа, че много често, специално в лумбалната област тук, болките възникват дори когато има спазъм на мускули в тазовото дъно. С тазовото дъно знаете, че трябва да се работи много внимателно и много професионално. Затова, който иска специално да разработи мускулите на тазовото дъно както трябва, да придобие моите тренировки и тренажора Вагитон Лазер, с които ще се научи да управлява тази мускулатура и наистина ще я развие както трябва. В смисъл, ще се научи да прави максимално дълбоко кегел упражнение, максимално отпускане на мускулатурата, за да няма този дисбаланс и спазми. За спазмите и дисбаланса и още упражнения могат да се дават, но основното е да преминете курс на обучение с най-резултатния тренажор до момента в живота ми и не само моя, и на моите клиентки. Идват клиентки, които са се занимавали с други тренажори, ходили са на някакви физиотерапии, токове, работи. Нищо не отричам, сигурно всичко помага. Най-много помага реалната качествена тренировка, която може да се осъществи наистина с този прост тренажор Вагитон Лазер, но и най-важното с моите тренировки, защото в тях е вложена определена концепция, определени упражнения, дозирана е. Който я изпълнява, получава резултати като моите. Знаете, че аз тренирам много години, изучила съм всички тренажори, всички тренировки за тазово дъно, всякакви упражнения, кинезитерапевт съм, знам упражнения за всяка част на тялото. Занимавайте се професионално, когато имате някаква цел. Дали е женско здраве, женска сексуалност, сексуални умения, дали е взаимоотношения с вашия партньор, дали е дори вече и в сферата на женската реализация, мога да ви помогна. Знаете, имам нов инструмент, цифрова психология. Просто с всяко едно нещо трябва да се заемете професионално, за да получите желания от вас резултат. Като база за всичко, което изброих, давам винаги курса на обучение с Вагитон Лазер, защото чрез тази енергия, която се генерира, тези умения за управление на мускулатурата, които се създават, това е максимум, който можете да направите в сферата на женско здраве, женска сексуалност и не само, дори женска реализация, защото без тази енергия вие нищо не можете да реализирате и материализирате. Това е сексуалната, творческата ви енергия. Втора чакра. Тази гимнастика работи по първа и втора чакра. Първа чакра отговаря изобщо за здравето на вашето физическо тяло. Тук са кости, стави, мускули, гръбначен стълб, просто всичко, което най-често страда при хората. Също така, всички органи на отделителната система, пикочен мехур, дебело черво, отделно първа чакра, това е вашия полов инстинкт, либидото идва оттам. Тоест, ти упражнения действат и на това. На втора чакра вече, след като ви е здрава първата чакра, идва тази творческа сексуална енергия. От нея се раждат децата, от нея се раждат всички ваши желания. Там вие неутрализирате абсолютно всички негативни емоции. А жената трябва да се изчиства от тези емоции, защото те също създават проблеми. Втора чакра отговаря за вашите яйчници, за вашата репродуктивна система, за матката, за половите ви органи, за удоволствието ви по време на полов акт. Така че първа и втора чакра са базови за всяка жена и за всеки човек. Затова се занимавайте с тези кегел упражнения. Нищо друго не може да генерира тази енергия и нищо друго не може да развие мускулите на тазовото ви дъно. За да нямате болки в гърба, в кръста, най-често срещаните,
Трябва да се занимавате с тазовото дъно, с мускулатурата на гърба и с мускулатурата на корема. Можете наистина да правите по 2-3 упражнения за всяка. Тазовото дъно препоръчвам отделна тренировка. Ако правите и за цялото тяло раздвижване, утринна зарядка, най-добре. Една зарядка за цялото тяло и отделно една тренировка за тазовото дъно, само че концентрирана с необходимите упражнения, както е тренировката с вагитон лазер или без вагитон лазер, но само за тазовото дъно отделна тренировка. Тези упражнения вече сте ги виждали, но те наистина работят едновременно и за тазовото дъно, и за доста мускули от долната част на тялото, за гърба, и за седалищните мускули, и за коремните мускули. Да си ги припомним. Едно класическо упражнение в лечебната физкултура – заден или гръбен мост, съчетано с кегел упражнения. Вдишваме отпуснати мускули на тазовото дъно. Когато вдигаме таза нагоре, издишваме и стягаме тазовото дъно. Анален, вагинален сфинктер, цялото тазово дъно стягаме. Може да правим упражнението по-бавно, по-бързо, без значение. Важното е да сме концентрирани и наистина да извършим всички действия. Краката са разтворени на ширината на таза или малко по-широко. Когато надигаме таза, стягаме дупето, стягаме бедрата, стягаме коремчето, долната част и съответно по време на издигането издишваме и стягаме и мускулите на тазовото дъно. След това слизаме надолу и се отпускаме. Много е важно да се фокусирате върху кегел упражнението или стягането на тазовото дъно и да се стремите с всяка следваща тренировка все по-добре да усещате и все по-дълбоко да става това упражнение, за да имате резултати в развитието на мускулатурата на тазовото дъно. Но каквото и да е кегел упражнението, то все пак помага. Който иска максимално, идеално развитие, профилактика, здраве на мускулите на тазовото дъно, казах ви, има тренировки. Заповядайте в моя онлайн магазин fitintim.bg, но наистина да заповядат само тези, които са готови да работят и да тренират. Защото само те имат резултат. Слава Богу, идват такива дами, които наистина са целенасочени и получават резултатите, които желаят. Припомняме си, издишваме, когато стягаме мускулите на тазовото дъно и повдигаме нагоре таза. Това упражнение също се използва и за профилактика на различните видове пролапс и за възстановяване след раждане. Също е важно да повдигнете максимално високо таза, хубаво да стегнете седалищната мускулатура и да направите извивка на таза напред-нагоре. И задължително фокус в самото кегел упражнение. Следващото упражнение е много добро за стягане на долната част на корема, като в същото време разтягаме гръбната мускулатура, паравертебралната в лумбалната зона, ето тук при кръста, там където са най-честите ви болки. Това упражнение наистина, ако го правите всяка сутрин, помага, усещате облегчение още след първа-втора тренировка, но както винаги ви казвам, трябва да има дълъг период, в който правите упражненията, примерно 21 дни, 1 месец, 3 месеца, 6 месеца и оттам вече можете да поддържате. Резултатите идват супер бързо, но въпреки това вие не трябва да спирате. За да можете да развиете някаква мускулатура и да си облегчите положението, да си възстановите мускулния баланс, трябва време. И най-важното, за да бетонирате резултата, ефект от тренировката. Това упражнение е част от 5 известни тибетски упражнения. В момента го правим само с краката. След малко ще включим и главата. Тук дишането може да бъде, когато вдигате краката и издишвате. А може да бъде и както при тибетското упражнение, а именно когато вдигате краката и главата, след малко ще видите как се вдигат и краката и главата, вдишвате. Ето го самото тибетско упражнение.
Естествено се стремете да се изпънат и коленете, но може и леко свити. И друго, ако искате да се улесните, може ръцете под дупето, но е желателно така да се научите.